често срещани грешки при шофьорите. Ненастройването на огледалата за задно виждане, само правилно регулирани огледала, осигуряват оптимална видимост при маневриране в трафик или паркиране. Друга, често срещана грешка е шофирането с недостатъчно напомпани гуми. Ако автомобилът ви няма сензори за налягане, не забравяйте редовно да проверявате гумите ръчно. Неправилното налягане влияе както на безопасността, така и на износването на гумите. Шофирането с почти празен резервоар, това може да доведе до навлизане на въздух в горивопровода, образуване на конденс и затруднено палене на двигателя. Използването на крик изглежда лесно, но е важно да се спазват стриктно правилата за безопасност. Неправилната употреба може да причини сериозни инциденти. Почистването на автомобила с суха гъба или кърпа е още една често срещана грешка. Така лесно се появяват микродръскотини, а с времето се губи блясъкът на стъклата и пластмасовите части. Вместо това, използвайте меки и влажни аксесуари с автошампуан и накрая не носете тежки ключодържатели. Допълнителното тегло може постепенно да повреди патрона на запалването. За най-добрата грижа на твоят автомобил, линк в профила. За още полезни съвети удари един лайк, сподели с приятел и се абонирай.